Иви! Защо да те мразя? Не те мразя. Защото не идваш в 8 ли? Маничко те мразя. Не те мразя. Защото никой не идва в 8. Да. Така да не те мразя. Can you look at the trouble? Така да, за теб мисля, че си яка, че си мъничка, въпреки че на години си колкото мен е толкова сладко. Малко глупостите са ти в излишък. Гати косата, виж! Гати. Да, глупостите. И дай си, пичи. И винаги може да отговори с нещо, което с Кирил се спукаме от смях. И да. Чао.